Уважаеми господин министър-председател Ивица Дачич, уважаеми господин кмет, скъпи граждани на Димитровград, уважаеми дами и господа, преди всичко бих искал да благодаря за поканата да бъда заедно с вас на откриването на бюст-паметника на Васил Левски. Днес ние с вас сме тук, за да отдадем за пореден път почита пред духа на апостола на свободата. Да се поклоним пред неговите дела, посветени не само на свободата на България, но и на утвърждаване на общочовешки ценности и вечни идеали, като равноправие, справедливост, хуманност. Да почерпим сили за нашето общо европейско бъдеще, като бъдем равни с другите народи и търсим уважение и толерантност в отношенията си и в нас самите. Ако той бе сега сред нас, убеден съм, щеше да ни измери строго с поглед, да ни подкани да работим още по-усърдно за Отечеството, да ни попита, защо още не сме изградили неговата чиста и свята република, и да ни завещае отново своята визия за България като част от общността на свободните народи. Вече век и половина времето не успява да заличи и частица от неговия светъл образ, може би защото действително времето е в нас и ние сме във времето, както го е казал Левски. Скъпи приятели, убеден съм, че този паметник ще символизира разбирателството между два братски народа, което през годините неведнъж бе поставено на изпитание. Нека да се поучим от грешките на миналото и да гледаме с надежда в бъдещето. Вярвам, че днес слагаме основите на още един духовен мост между нашите две страни. Нека всички продължим да носим Левски в сърцата си и да следваме неговите идеали и стремежи, които са не само рамка на нашето съществуване, но и отговорност, задължение и дълг. Нека нашата съпричастност към идеите на Левски бъдат критерии за нашите добросъседски отношения и общото ни европейско бъдеще. Благодаря ви!